This is gonna take forever. Добър вечер на всички! Радваме се, че сте уважили Аля и нас и че сте с нас тук тази вечер. За тези, които случайно не познават Аля или не са наясно с нейното CV, ще кажа, ако някой иска да каже нещо, да влезе сега или да замълчи за винаги. Юля, кажи им да влязат, защото ме дразнят. Да не стоят пред вратата. Да не се повтарям. Аз ти знам речта на изуст. Окей, добре. Александрина Арт е художничка от София с 5 самостоятелни изложби до тук. Тя обича да експериментира с различни сюжети и теми и да се изразява експресивно чрез цветовете, разнообразни техники, предимно работи с акрил, масло и акварел. Завършила е Националната художествена академия със специалности текстил и рекламен дизайн. Тя много често изработва и рекламни плакати, брошури за концерти на нашия колега Марио и други подобни на Марио. Така. Първата нейна самостоятелна изложба е в пекарната The Art of Love, цветовете на жената, през 2017 година. После в клуб журналист, цветна приказка, през 2022 година. Има участие в арт-театър на Шипка, където играя аз и ви каня през следващия сезон. В изложбата Пролетни багри в Бар Дистрикт София представя творчество вдъхновено от пролета, цветята, фолклора и образа на жената. Има още участия в общи изложби. Създава серия музикални портрети, нелюбими легендарни изпълнители, показани в Бар Дистрикт. В галерия Мито Арт художничката представя обща изложба от акрилни портрети и картини, вдъхновени от музиката. Музикални образи и тонове е продължение на започнатата серия, представена днес в Парк Галерия 158. Като, за да подкрепим нейните портрети и да им вдъхнем още повече живот, с изпълнения тази вечер сме поканени и ние. Аз съм Теди Досева Тиара. Ще чуете също и Борис Жеков. Марио Яцов ще ни акомпанира на пианото и Юлия Фамилия. Юлия Николова също ще изпълни парчета за нас и Светло къде е? Гледа за колоната, да. Той също ще ни прави. Така че, преди това обаче ви оставям и